Бил съм на нулата, ети, да се оправиш. Давам му парите и дома на следващия ден. Брато, лоши ми, няма да идвам на работа. Това онова и се покри, изчезна. После почна друга ди работа, работеше и оттам го изгониха, защото е никадърник, че да ми върне парите и пак ма завлече. И така, така че брато, Добо ми виси пари и Добо главата му ще лети. Добре, Петле, яко ме, че сме на гости. Дон Симон in the house. Нека започнем с това, брате. Представи се на хората, които може би не те познават. Ами, те много е вероятно много хора да не ме познават, защото, нали, все още не съм чак толкова известен, но аз съм Дон Симон. Човекът, който основа гето мафия. Това ще се върнем в далечната 2000 година, когато се създаде тази група. Същевременно, кой е Дон Симон? Той има много лица. Дон Симон може да бъде от аниматор, от автомонтьор до някакъв майстор-специалист. Дон Симон е мултифункционална личност, но в крайна сметка тук съм за да бъда рапър и сега съм рапър. Откъде идва този псевдоним Дон Симон? И защо Дон Симон? Дон. Ами Дон, защото самото Дон е като титла. Тя по-скоро там е за испанските ферми, нали? Те са донове, нали? Защото притежават някакви имоти. Да. Съответно, нали, пък като Дон, те са, нали, най-мъдрите, най-възрастните хора в къщата, да кажем. Хората реално, които решават какво, как да бъде и винаги ще бъдат и ще дадат мъдър съвет. Това така ми го измислиха верите в квартала в Медиарони, защото аз, нали, съм от там, от Бургас. И бяхме една голяма компания, и всеки стане нещо, нали, и аз кажа нещо, нали, някаква такова по-мъдра работа в нещата, и Дона. Дона. Нали, и друго Дона ми викаха, нали, също, защото, нали, като са барна, като изглеждам, нали, малко по-така бринг, и пак донски, разбираш, защото си Дон. Реално Дона е като някаква титла, която... Голяма фигура, която хората уважават. Да. Които само се обръщат към него за съвет, защото знаят, че само той може да помогне. Да, както кръсниците в мафията. Точно като кръсниците в мафията. Добре, какво те вдъхновя за нова с музика? Ами виж, аз реално при мен, може би тогава такива бяха и годините, не знам дали да си казвам възрастта, на колко години съм в момента или да го запазя в тайна, защото все пак това е без значение, когато, нали, си на вълната на музиката. Ами първо започнах да танцувам брейкден, защото по тези времена беше много актуално. Дискотеките просто не съществуваше чалга стил. Там не се пускаше чалга, колкото е странно да звучи. Чалга се слушаше единствено в някакви кръчми. В дискотеките, поне така в Бургас, аз знам де, сега не съм обикарал чак толкова много, нали, да насякъде, но по това време така си беше. Имаше си актуална музика, която върви в света. На всяка DJ Бобо, не знам си какво, Лобуш, Казабланка, яко музика от 90-те, DMX, Dr. Dre, Onyx. Чалката не е била върха. Да, и просто беше много модерно да се танцува брейк. И всички танцуваха брейк, аз също танцувах. Започнах в школите на бургаските най-добри брейк учители, източения и шоу формация Веспа. Това са хората, които са дали много на брейка в България и в момента. И по тези времена ние също направихме школа наша си от мен родничката банда, нали, на която аз бях реално лидера и организатора пак. Air Force се казваше. Air Force. Yes. Извинете, от намели писата Air Force или от най-то? Не, то това още те ги нямаше много хора тогава, когато тия неща се случваха. И, нали, направихме тая формация и спомогнахме за изграждането на доста брейк танцори по това време. То се получава една конкуренция, нали. Като когато има конкуренция, се получава по-голям напредък. Правихме си състезания на дигранки, по дискотеките. Влизаш, веднага като те види, примерно, диджея, те знаят, че те хора, когато влизат,
това е бандата, която танцува. И веднага се сменя музиката и започва брейкденс, разбираш? И аз бях брейкър, реално тогава, много бях добър, бях деца вика 50-55 кила, не стъпвах по земята, фърчах като нинджа. Сега съм 90, нали? Това е друга тема, но както и да е. И покрай брейка се запалих в рапа, наблюдавайки ни рап концерт. Защото аз тогава ходих по такива мероприятия, нали? Имаш тогава култура. Беше много свързан с рапунската. Имаше култура да ходиш по такива мероприятия. Да. Организираха се събирания, партията. И имаше едни концерти в нашата зала тогава в Бургас. Тя се казваше не ХК, както тук вашата зала според... Бореца, ДТСК и ДК. Бореца, културите спорта. Точно така. Там си имаме, нали, наша зала, в която се случиха някакви рати и присъствам на концерт на Rap Nation, в който, нали, там танцуват брейкденс нашите хора там, нали, съответно. И оттам вече видях това изкуство да си на сцената, да пееш рап, да изразяваш себе си, да кажеш нещо на публиката, тя да те чуе, да усетиш вълната, емоцията на публиката, защото тогава наистина нещата бяха толкова истински, енергията, която се предава от публиката на на самите изпълнители, то се усеща в цялата зала и ти самия като участник дори да усещаш, разбираш. И това нещо ме запали, и аз исках да правя рап музика. И то, нали, римички, това, онова, виж някой гаже, нали, ей, бацкал, нали, това, онова. Имаше тогава такива и филми. Значи, говорим за 90-те години, нали, там 2000-та и 2005-та, имаше такива филми, които ти бяха рапърски, тогава бяха излезли. Нали, и беше много модерно да се гледат такива филми и да бъдеш рапър, въобще, какво да ти говоря. А какво стана с брейка тогава, най-вероятно като започна да правиш музика? Така, рапът започнах да го правя, нали, малко по-късно съответно, тогава брейка почнах да изостава и съответно качих кила, загубихме залата, която имахме, в която тренирахме, защото тя беше сменяше на доста пъти местата. Нали, училищното ръководство тогава, в което учих, ми бяха помогнали първоначално да започнем. След това имах друга зала в центъра, то по уния времена бяха такива неща, че направо беше лудница. В залата имаше силно 50 човека, които искаха да танцуват. Това всичко е хип-хоп културата. А пък то там са брейкденс, графити, нали, хип-хоп и диджей. Нали, някакси са свързани. Винаги хорихме, имаше такива черни партита, състезания. Мега яката работа. Просто е дошло времето, което казваш толкова си до там. Да. Добре. От колко време занимаваш с музика? Ами с музика, да кажем, първата песен, която направихме 2000-та година. 2000-та, добре, ама от колко като цяло? Какъв ти е стажа в музиката? Като години? Като стаж, аз от тогава се занимавам. Аз че имам прекъсване и че примерно на година мога да изкарам една песен и нищо да не изкарам. Нали, аз е реално винаги съм си бил, защото това музиката за мен е доста относително. Даже да дори да си рапър, той или си такъв, или не си такъв. Дали ще правиш песни или няма да правиш песни, за мен това няма никакво значение, защото ти ако си рапър, не си дължен да правиш песни. Разбираш? Ти просто трябва да живееш като рапър, трябва да бъдеш такъв. Добре, окей, ти музиката, която я правиш, за себе си ли я правиш или за хората? Значи първо аз я правя за себе си. Но съответно, правейки я за себе си, аз се опитвам да вложа и някакво послание в тия песни, с които да докосна хората, нали. Но на първо време аз се правя за себе си, за да удовлетворя собствените си желания, нали, да направя някакво парче, кеф има тоя бит, кеф има това, искам да кажа това, аз си го правя чрез музиката. Добре, а това с... Как виждаш музиката през няколко години се променя визията, звука? Не се опитай ти да влезеш в тази проблема или си викаш, аз оставам чисто стара школа. Сега, първо аз се опитвам да се оставам натурален, защото дори записите ми все още са не толкова професионални, защото аз реално не съм работил с професионалисти, подчертавам. Единствено в времената, когато бяхме в Гето Мафия и записахме тогава песни в София, които бяха платени, нали, от разни продуценти, които напутаха там с разни договори. Когато попаднахме в рап компилацията БГ Хитове 1, нали, говорим за песента Интрига. Но това е съвсем други векове, дето много хора още не съществуваха и въобще не бяха в рап играта, не ми се говорят за тия неща. Какво те тласка напред да продължаваш? Ами, тласка ме напред, може би това, че искам да
направя така, че да бъда забележим по някакъв начин, защото до сега хората не са ме забелязали и може би не съм получил това, което искам да получа като личностно удовлетворение, да може тия песни, които съм направил аз, въпреки това, че ги правя за себе си, искам да ги направя за тия хора, които ще чуят. Нали, те могат да са един, двама, трима, не е задължително да е голяма аудитория, но искам чрез песните ми, защото в доста от песните ми има поучителни неща от живота. Сега не казвам, че съм приемал някакъв гуру и трябва да бъда следван и да проповядам кое как да живее и какво да прави, но наистина е хубаво да се чуят тия песни, в които има послание, има нещо стойностно, защото в последно време не се правят такива песни с послание. Там просто се правят някакви рими, това, това и така. Аз искам да вкарам позитивизъм. Така че да искам да с песните си да оставя нещо с себе си, разбираш? Добре. Имаме любовни песни, имаме гейста песни за реалния живот, така че добре, има всичко. Мисля ли си, че в някакъв даден момент, ако не успееш с музиката като цяло, не върху нещо друго да се целоточиш? Тук е момента да отбележим, че аз музиката за мен не е приоритет. Защото тя, ако беше, може би до сега щях да съм превъртял играта. Нали? Защото аз имах потенциала да го направя и сега още имам да го направя. Нали? Просто, понеже нали, имам момче на 8 години, семейен, нали? Нещата така се завъртяха, че да, живота тъгава по друг начин, назарен пълно става музиката. Или казва, сега, примерно, изкарал съм мини пари, ма няма да ги вкарам в музиката, ами ще взема, примерно, новия Мерцедес. Нали, това на това. Виж, по-да стабилизираш живота си. Да. Знаеш, че до някъде трябва ти пари за тази работа, защото тази гризотика да правиш музика качествена, нали, трябва някакви пари. Нали. Да, хубаво е по-да стабилизираме живота. Да, в случая аз някакъв, не съм някакъв нагърмял богаташ. Аз съм си точно един реален маняк от обществото, който живее в България, плаща си данъците и е на заплата. Когато се чуди какво да прави, дали да снима нов клип или да смени гумите на колата, примерно. Видиш? Какво ти е мнението за рапа България, според теб? Рапа България. Значи като цяло българите не сме просто, първо искам да кажа това. Не? И затова няма да кажа, че рапа ни не става. Рапа ни става, става. Имаме добри изпълнители. И надявам се за бъдеще да успеем да направим такива песни, че да се слушат нали, на световно ниво. Но всичко зависи от спонсорите, които ще направят нали, пари в тия работи, защото знаеш, че всичко става с реклама. Реално има ли реклама, ще има и гледане. Какво според теб? Не можем да го направим. Никакъв проблем. Какво според теб липсва на българската рап сцена? Ами точно това липсват спонсорите. Е, това липсват. Защото, виж, ще дам една пример, другата страна на рапа, да, да, всички знаем кое е. Там са наливат едни пари, с които тия пари са плаща на балети, плаща са на сценарични работници и така нататък по веригата. Всичко си го има, вече кръгът е затворен, той работи. Това е едно студио за работа. Нали, един малък Холивуд да го кажем. Докато в рапа го няма това. Направили ми, примерно, къща на инфлуенсерите. Направили ми, примерно, не знам си какво, нали, да не казвам сега други разни предания. То всички знаят за кое става въпрос, нали? Но, защо няма предаване, в което ментори да са старите изявени муцуни, които са в рапа, примерно там. Всички знаем кои са, да казвам ли имена? Или... Я съм се чудил защо, нали? Не мога така... Направете го! Имате претенции! 100 години на сцена, не знам си какво, не знам си що. Ами помогнете на някакви млади изпълнители, направите, опитайте се да дигнете, а те всички ти са обезверени, отказват се да правят каквото и да било. Няма кой да даде път на тия млади изпълнители, кой да направи тригата, да налее парите и да се случи някакъв шоу бизнес, реално. Да, ма не си мислил, че... По-сериозен. Не си ли мислил, че от тази другата страна на хип-хопа, нека да се кажем чисто и просто чалката, там има един човек, който го контролира всички тия. Плюс това, там повечето артисти от чалгата са жени, които обичат да бъдат контролирани и слушат, защото иначе няма да имат пара. Докато в рапа,
казваш да, има много млади артисти, които не са трябва да бъдат изявени, трябва да им се даде ръка, но не мислиш, че в рапа са малко по... не си позволяват някой да им каже какво да прави, не обича никой да дава своя хляб на някой друг да помогне, всеки гледа в своята палица. Така, това е съвсем друга тема. Тук вече рапа е много долна, интригантска схема и кастата от всички рапъри се получава така, че наистина играта е много груба, защото това е реалният живот, защото всички са много гейстър, всички са от гетата, всички са от кварталите и всички са най-най-най-най-най. И се получава така, че в един момент всеки плюе другия и това вреди като цяло на цялата картинка. Разбираш? Да. И оттам не се получава нищо. Там няма екип на работа. И реално пак стигаме до там, че няма екип. А екипа как се получава спонсор? Защото ако има пари, всички ще мълчат и ще работят с една идея, с една цел. Разбираш? Справи се, че е от това. А повечето, може би, няма го приемат по този начин. Човек, всичко става за пари. Парите ще съберат хората и ще работят заедно. От тези тогава ще имат интерес. Ние сме живеем в материално време, в такова общество, разбираш? Там вече няма принципи, няма такова. Парата обединява. Добре, а какво ти дразни хората? Дразни ме това, че... Какво да ме дразни? То по принцип всичко ме дразни в хората. Както и да звучи това. Аз не понасям хората. Защото... Само за себе си аз търся някакво просветление в живота си, защото пътя, който вървя в този живот, той си е само мой. И там само аз мога да избирам и да съдя себе си. Всичко ме дразни в хората. Това, че съдят по корицата, това, че живеем в един нечестен, алчен свят, без принципи, без морал, упадъка на обществото е виден от всякъде. Реално, колкото и фанатически да звучи, библейския потоп трябва да се случи отново, за да започне всичко от начало. Защото света не е чак толкова добър, колкото трябва да бъде. Ама да, в този случай има много невинни хора, които де факто ще бъдат заможертвани заради хората, които наистина трябва да се отидат от този свят. Виж, така е. Наистина е така. Но цената, която трябва да се плати, погледнато в мащабна гледна точка от една стена, животите, които ще загинат сега, са нищо с това, което ще започне после от начало. Те може би пак няма да загинат всички, нали? Защото трябва да започне живота от някъде. И бе, да не говорим сега за такива просто. Да, как се получаваш ли нуждата подкрепа? Подкрепа? За кое? Всичко, което си направи до сега. Музиката, работата, семейството, живота. Подкрепа, брато, единствено съм получавал от себе си и от вселената силата, която е в космоса. Защото аз вече не съм сигурен дали вярвам в Господ. Понеже живота толкова ме е увъртял, че започвам вече да се съмнявам и в това, както знаеш, конспирацията, която е съществува за църквите. Само. Нали, че виж, носите кръст, но в крайна сметка виждам, че ти имаш така кръст. Нали? В крайна сметка всичко е възможно да е една много голяма измама, защото там реално погледам тази християнска религия, като гледаме зависено от много религии от преди това. И историите са едни и същи, Бог са сменени имената, случките и така нататък. Църквите, папите, знаеш, че там големи измамници всичките. Само и само за пари и за власт. Така че силата в космоса и вибрациите, това е друга теория, нали вече. Която е модерното, надявам се на научно виждане за религията, което ще промени света, защото всички хора, когато променят религията, станат едни по-добри хора, защото ще почнат да вибрират на една друга частота, нали, която ще е малко по-различна вече и ще е една обща религия. Скажеш, че твоята подкрепа не я получаваш от материалните или от хората, получаваш от космоса и вселената. Да, и така че най-голямата подкрепа, която мога да бъда, единствено сам себе си. Никой друг не мога да разчитам. Живота ме научи да не разчитам на никой. Нито на приятели, нито на роднини, нито на никой. Дори не може да разчиташ на жена си. Разбираш? Защото и тя може да бъде срещу теб. Всеки може да е срещу теб, брат.
ти трябва, най-голямата подкрепа може да бъдеш сам на себе си ти, никой друг. Разкажи ми за зората на Гето Мафия, откъде тръгна всичко, първите записи, участие, как ви възприемаха хората и защо бандата не продължи, а се разпадна? Значи Гето Мафия, първо започваме с това странно име, от което много хора се плашиха по тези времена. Гето Мафия. Да, имаш ли хора в Бургас, които не са се плашиха от името, мислят, че е групи? Не само в Бургас, насякъде. То просто като чуят мафия, си казват мафиоти, не знам си кого, гангстери, нали, реално. А защо Гето Мафия? Името го измислих аз. И какво исках да представлява цялата работа? Да покажем откъде излизаме ние. От гетото. Нали? А като мафия... Родих се гето, наистина, да. Като мафия, исках да обобщя една банда от квартала. Разбираш, една извадка от обществото. Гето, мафия. Една групичка от квартала, една бандичка, която прави рап. Разбираш? Защо не е нарече гето от квартала или квартални... Защото вече, защото вече имаш такива подобни изпълнения като квартални братя, да. И какво беше още. Нали? И това беше най, което ни влезе и ни пасна, Гето Мафия. Нали? Съответно бяхме измислили един много готен знак, който мога да ти покажа в момента, ако искаш. Показвай. Това е, значи, в момента ще ви покажа якето, с което бях точно тогава на клипа на песента Интрига и знака, който вече се поразпада. Нали? Това е, всички виждате знака на какво е. Малко по-нагоре. Всички виждате вече знака на какво е. И буквите GM, които малко разпадаше, но все още се лечат. Все пак 20 години са минали минимум, даже и повече. Това яки не е мръднало. Това яки да. Ти се още от старата школа. Самото, самия знак, нали всички тогава, ви, такива, трева, брева. Защото виждат логото. Не само, въобще. Някакви издръпнали веднага, ти слагат етикети, се изкарват най-долния. А сега всички станаха такива и всичко е нормално, да, искат легализация. Нали, това е друга тема, която нали, няма да зафащаме, но тогава ние бяхме едни от пионерите, които също така и абсурд нон-стоп, нон-стоп. Нали, гад направиха тия песнички и така нататък. Нашето лого беше такова, знака на групата е такова, което нали, един вид сме първите, които направиха някаква подобна схема. Имахте ли участие? Участия имахме няколко, не много. Сега, участия имахме в бургаски клубове като Сленг, дискотека Космополитън. Ние повечето сами си ги организирахме тогава нещата. Разбираш ли? Самите участия сами си ги правихме. Защото аз спомням, че ние тогава организирахме като група, ако се чува за дискотека Космополитън, тогава най-голямата на Балканите. Мисля, че съм чувал. Тя вече не съществува. През нея се спраха 0 милиона и така нататък. Това е друга, да. Но ние направихме там концерт, в който покарахме всички бургаски легенди, деца вика тогава. И стана и бати бума, 5000 човека се напълни тази стойка, ще гърмни по шеловете, човек. Нямаше място, аз за първи път тогава на сцена такова нещо не бях виждал, качвам ли се горе, защото ние сме във въздуха в едни совалки. Да, така е самата дискотека, хората са долу в ниското, защото това се е едно космически кораб. И ние сме отгоре и не мога да се чуя бита, колко са такова, толкова много хората викат, вау! И ни пей, ма дадеш, лудница врата. Такива хубави спомени, това са най-хубавите времена. Правихме си батали, такива, фристайл партията. Всеки четвъртък имаше черни партията. Участие имаше в Алиби. Пак бургаските дискотеки по принцип, като цяло ние там сме брачали. В Ямбол сме правили участия. Кажи ми някой интересен такъв забавен и лош момент от всичките с Гето Мафия. Ами, един от забавен момент е, когато, примерно, фазана, този долен мръсник и шиманяк, искаше да обере тотото. Какво? Да, в предния родник, за да изкара кинти да отиде на срещи с Мирослава, която за песента за нея се пее. Аз не искам, искам много, много слава, само да си бъда с тази Мирослава. Нали, тази въпрос за тази Мирослава същата, фазана искаше да обере тотото. И отива, нали, ще обира тотото и слага си
таковата маската, маската да, с дупки на очите, с газовия пистолет и виза в тотото. Аз съм от цепка, но от друга страна на тротуара. Сега това, нали, полицаите да не слушат. Защото това вече е минало давно, с това работа преди 20 години. И сучката е така, че пазара на влизане и само се чува нещо. Вау, вау! И Гено Гоня почва да бяга с маската и бяга по пътя надолу. И аз бягам с него доста на пътя и върваме Гена. Ти защо бягаш? Да Гена не остава, да. И това е смешно сучка, че он бяга, обаче бяга с маската, човек. Не се светва да я свали. Не видиш? Може би, защото никой да не го разпознава по улицата. Да, е, голям цирк. Ама като бяга с маска, някак си още по-очевадно, че си някакъв шибан крадец. Разбираш? Ама успя ли да отхрани нещо от тук? Ами не, защото точно това е още по-интересен момент. Защото точно преди това се вземе парите. Шибан е кавал и вземеш. Ето мафия, защо се разпадна? Защо не продължихте? Защо? Да, защото Гето Мафия, ние спечелихме един конкурс като група. Спечелихме един конкурс, който беше направен от Диапазон Рекърдс тогава. Знам Диапазона. Дали, чалгарите, които са продуценти на много други хора. Вече с много, нали, печалби зад гърба си, както да е. И ние се явихме на един кастинг и спечелихме това, че да отидем в София. Да запишат, да навидат продуцентите големите. И така, защото тогава точно се създаваше нов лейбъл за рапъри, SGM Records. Знам го, SGM. Нали, тия, които направиха тази рап компилация, рап хитове BG1 ли какво беше. И нали, с тази песен влияхме там. И отиваме и те, тава баба, подписахме договор с тях. Обаче в този договор, той е договор за 10 години, брат. Нали, договор, в който те шибат от всяка всички права са тяхни. И записахме в студио отряз 5-6 песни. Ударно. Само влизаме едно с друго. Так, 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 так. Направо шопите, о, не мога да вземат решение. Кое харесаха тази песен, интрига, звучава най-комерциално, нали? То зато и там и фазана, нали, с по-голямо участие в песента. Аз реално съм с един куплет и в припева само. И... И така, създаде се групата и този договор те не обвързаха и реално не можехме нищо да правим без тяхно разрешение при всичко това време. 10 години. И те наебаха с този договор, направиха тази компилация, спраха си парите и на нас един корец, нито участие, нито нищо. Бяха длъжни да ни осигуряват, нали, участие на да. Така нататък и така нататък. Ама както е, ние бяхме млади, балъци, не си търсихме правата, както и да е. И оттам ли се разпадна като цял групата или... Ами групата е като това, че той фазана беше много долен педал, защото пръскаше херинга из квартала. Нали? Тия, които са по-просветените, ще ме разберат за какво става въпрос. И беше се оплескал толкова много до ушите. Постоянно идваше ми се моли по тераста за пари и така нататък и да ми реве, защото имаше и страст към хазарта, която все още има шибаняка. И аз му дах, нали, помагах му с когото мога. Обаче той много забърка, защото продаваше за хората. Нали, тогава имаше групировки, това, онова, Бургас, една от най-силните групировки е там, между другото, не знам дали си чувал. Кое, коя? Бургаската групировка, намите очите през тия времена. Не съм жил в Бургас, не съм бил запознат толкова. Не се бърсам, че бряг цял Черноморе надолу, както и да е. И забърка и висеше пари, се наложи да избяга в Испания. И така, реално прекъснахме. Той нямаше желание да правим песни заедно, реално да продължи. Но има друго. Гето Мафия не продължи в този състав същия, но Гето Мафия се разрасне и се получи нещо на квартално ниво. Тук е момента да отбележа и да кажа за тия, защото много хора това изобщо не го знаят, никога няма го разберат, може би, че Гето Мафия се разрасна като някакъв клан или лейбъл, да го кажем така, защото тогава слушахме нов Вутан клан и нали, нашия клан беше Гето Мафия. Нали. Е, реално. А, така, вдъхновение. И реално много момчета от квартала, които пък се вдъхновиха от нашата песен, тогава само една дори,
нали почнаха да пият работата, е брато, тълно, иди. Видя ли са в песента? Да, и започнахме да правим рап с много наши приятели. Почнахме да се събираме, тогава беше модерно да са павка, нали, рапирахме си, да, кръстофончето на земята, да. Цяла вечер се рапираме в крек всичките до сутринта. И така се получи една голяма групировка от много хора, които направихме тогава много песни в домашни условия. Наскаях микрофони, къде после си купихме някакви малко по-модерни истории. Но ние успяхме да създадем много голяма продукция, около 100 песни, които така иначе не можаха да излязат и не са чуха никъде. Но да, песни. Тези песни някога мисля си да ги пуснеш като албум, хората да ги чуят, поне тези от Бургас. Ако искат да ги чуят, наистина ще ги пусна. И хубаво ще бъде, ако успея по някакъв начин от цялата работа, нали, да извлека някаква печалба, защото в крайна сметка да живеем в материалното време, макар че аз не го правя за пари, но в крайна сметка този труд, който е вложен, нали, във всичките години, трябва да се отблагодари по някакъв начин. Нали. Минимален дори труд, аз трябва да се избия вложеното за тия дискови разпечатки, които ще ги направя, разбираш? Защото аз да ги направя, трябва да фърля примерно 2-3 бона. Кой ще ми ги плати тя, да ти ги изпратя на тия диск, на този, на другия, на петия? Не мога да ги правя безплатно, разбираш, ама ако искат диск. Иначе е много лесно да го направя, пускам го свободно в интернет, но... и това е. Искаш, и това е опция, но гето мафия, ако вече... някой ценител иска да има, нали, диск или нещо такова, то ще трябва да се измисли с някаква по-такава цяло материална. Нали. Думите, които чух до сега, по-скоро искаш да кажа, че гето мафия може да се разпадала като група, но останало като движение сред хората, които продължават да слушат. Защото ние бяхме да мода, точно бяхме движение. Дигнатите яки, начина по който се носихме тогава, нали? Шапките, каскети, сега за това съм каскет, да. Точно ти предаване, нали? Точно днес, за да мога да бъда малко по-олдскул. С дигнатите яки, каскети, очила, всичко так, газари, блинк, както си Евгенцето, брат. Мислил ли си някой да направиш някакво парче като Reunion с определени от Гето Мафия твои приятели, които вече... Мои приятели, аз имам доста песни с тях, не знам какво да правя повече с тях, с мои приятели. В момента тя почна да правя песни вече с някакви други хора, може би. Макар че все още има и момчета, които могат да направят песни с тях, тези, които участваме заедно в нашето предаване там на гости при Дон Симон. Нали, реално има хора, с които бих искал да направя песни, да. В канала ти в тубата, като влизам да разглеждам старите ти неща, след като Мафия забелязвам, че имаш взмал се участия и имаш песен с DJ X, който го знам от Reflex Studio. Също така бях ти видял едно участие, в което мисля, че GGP го организираш като парти с целия лейбъл. Искам да знам, дали си бил част от Reflex Studio, дали GGP са ти предлагали като цяло да бъде част от техния лейбъл? Да, сега ще кажа. И какво мислиш за тях като цяло? Сега ще ти кажа, защото тук това въобще го бях забрал като част. Защото аз реално имам толкова много неща за да гърба си, че ако взема да ви разправям, ще трябва да направим още едно предаване с колегата. Но както де, връщаме се на темата за DJ X. DJ X точно така, след тези неразбори, които имахме с другия индивид, на който няма да му споменавам името. С DJ X бяхме приятели, нали, по една или друга причина. Започваме да работим заедно. И там пак аз съм мозъка на текстовете. С него правим също два албума. Два албума? Точно така. Два албума, които също никъде ги няма. Само аз ги имам. Така че нещата са много сериозни. Аз имам много песни, брат. Не се съмнявам. Значи и всичките са песни със смисъл, които нямат нищо общо с това, което се прави сега. Реално аз винаги съм казал, че нашите песни наминаха времето си и цялата ни ситуация, която се случи между нас, точно за това не успяхме като група. И като такова. Макар че, нали, индивидуално, нали, всеки се опитва да направи нещо, но тогава става по-слаб. Знаете, Ханко, брат, това, ама. И така нататък. С DJ X, брато, започва да правим музика, той беше много добър на синтезатора. Синтезатора му се казваше DJ X. Той зато и за него му е такъв DJ X. Той въобще обича да е DJ. Да, защото той беше и DJ, реално, наистина.
И в този DJX синтезатор имаш много яки бити. Градини, не знам си, който той като трансфири. Супер, той момчето в музикалното, много се разбираш от работата. Аз пак рапър такъв ми идваше фристайли да правя да ги убим и почнахме да работим заедно. И аз толкова тогава такива времена бяхме, че толкова бяхме вдъхновени, той живота ми беше такъв, че песните се правиха, ей сега брато, ай отиваме и правим една песен и една става песен, тя е готова, виж. Бутилка джин, също чувство, това нова. И песента се получава. Реално имаме с него два албума направени, Любов и омраза. Любов и омраза. Да, като, по моя идея всичко, с мои текстове. Той реално тогава започна се научи се да пее, да стане рапър, виж. Впоследствие той направи самостоятелни много добри парчета негови, солачки, които също не са качени на нова места. Рефлекс, това е името, което реално аз избрах и измислих. А какво означава рефлекс? Ами рефлекс това е когато нали, барнеш една чаша гореща и усетиш, че е гореща в една... Рефлексът се включва и... Разбираш ли ма? Да, да. Е, това е рефлекс, брат. Чудих се какво е името на това сторио тогава. Как да го измислим, да бъде хем интересно, хем такова. И така, дойми ми рефлекс, предложих го на DJ X, той каза да, супер рефлекс. И така. Представи си, ти си бил човека, който стои за името и създаването на рефлекс студио. Ами, така е, да. В интерес на истината, макар че DJ X може би няма да си го признае. Но а, това е така, защото егото му... Да, егото му... Те там... И затова и се разделихме, защото в основата, когато бяхме голямата групировка там, клана Гето Мафия, нали, аз, DJ X, Насио, Любака, Листака, сега тук нали, почвам да ги изреждам там разни маняци от квартала. Просто ние бяхме лидерите в тази цялата история, защото нали, той правеше това и записите, той нали, имаше малко повече какво парички, тогава който нали, това на микрофон, че студио, нали, отиваме в тях, ама бала, ни, бедни, такова квартала, разбираш. И те. И в един момент, неговото самочувствие, нали, аз там, а, правя много, ти а, знаеш как е. В рапа е това е. Аз правя много, ти не правиш нищо, ако не бях аз. Знаете как са интригите в рапа, то това е винаги така. И се разпредяха нещата, брато. Иначе, много талантлив човек като цяло. Но и той вече доста време не ми се обажда. Скоро ми звъни по никой време вечерта. Брато, брато, тук е една схема, искаш да правиш пари. Селски ради, без преди това да ми е казал здраве, здрасти, как си, за кой става въпрос. А за джипи? Джипи? Концерти, на времето с тях сме имали общи изпълнения. Те предлага ли се да бъдеш част от техния лейбъл? Не, никога не са ми предлагали, никога, ние винаги сме били един вид като опоненти. Конкуренция, те бяха нали, там, Пишеметта от центъра, Славейков, това, нова, богатащата и от мен родник, нали, кварталните момчета, бедняците. Обаче винаги отивахме и ги мачкахме, брат. Където отидехме, където влезехме, в която дискотека да отидем, Гето Мафия като влезеш и край. Всичко мълчи, брато. Пеем си парчета, всички поводят, гърми. Но винаги сме се уважали, защото на времето имаше едно такова уважение, което то си го имаше, разбираш? Трябва да бъдеш човек, да уважаваш. Сега вече не се срещаш толкова това нещо. Сега вече нещо. Винаги сме имали уважение и с тяхния основател на лейбъл е Маняка и Доктор Флекс. Нали, винаги се уважаваме, още се уважаваме, поздравяваме се. Няма лошо. Ходили сме, правили сме дискотеки, фалиби, насам, натам. Добре, това ме е следващия. Следващия въпрос ме е, че има си толкова много преживявания, толкова много моменти в Бургас. Бил си музикална легенда с Гето Мафия, с Рефлекс Студио като име. И ето моя въпрос. Какво те накрая да напуснеш Бургас и да дойдеш във Варна и ако сега имаш възможност, би ли се върнал обратно? Значи назад никога не трябва да се гледа, а за да се върна обратно трябва да имам причина да го направя. Нали, нещо, което се струва и което се заслужава. Той ме е също де, както де. Да караме да дойда във Варна това, че аз срещнах любовта на живота си. Нали. Тогава, жената, която ми роди детето, Християн, да е жив и здрав, много си го обичам. И реално аз се срещнах в Бургас, работех тогава фотограф, защото аз съм мултифункционал, лично съм работил около линия, брато, за да открия
своето ампула. Макар че аз като артист и човек, който е Зория Скорпион, мога да се превъплащавам във всякакви неща и да бъда много добър. Съответно тогава бях фотограф. Срещнахме с нея, снимах я. Ба, знаеш как става, тогава по скайп, как си, това малата ти спратя снимките. Так, так. Викам, що да не дойда тук във Варна, тя искаш тук да живеем. Понеже майка и баща са от тук. Нали, да се чувства по-комфортно без до тяхните. Аз не, че не можеш да се останем в Бургас. Да. Нали, но така, и викам, ху, няма проблем. Варна, море, пак. Бургас, Варна. По-голям град, нали, те са Вори, уши малко по-голям град от Бургас. И викам, окей, на мен ми е морско, никакви ядове. И дойдах тук във Варна. И веднага идвайки във Варна, аз поне съм творческа личност, тогава се занимавах с детска анимация, с анимателство и така нататък, хотелска анимация. Аз съм бил шеф-аниматор, детски аниматор, спортен аниматор и за къв си сетите аниматор. Ай, бил съм във всички водещ, сфери. Да. Аз съм човек на шоу-бизнеса като цяло. И на изкуството. Нали, не бих казал на шоу-бизнеса, защото не съм шоу-бизнеса, но човек на изкуството. Аниматор, то пак е изкуството. Да. И тогава веднага се включих тук, се запознах с тия Power Jump. Агенцията. Не агенция, ами те са така... Занимават се с разни мероприятия, участват в проекти тук на Варна и така нататък. И аз се включих с Street Performers. Улични статуи, много съм добър в това. Тогава правих костюмите, реално човек да изглежда като жива статуя или като някой артист от някой филм или нещо такова. Интересно. Участвах в такива проекти, разни тук. Тъй, че ми беше забавно във Варна, въобще още когато дойдах във Варна, тръгнах много силно. Усети позитива енергия. Да, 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 европейска столица на културата, не знам си какво. Ето ти, ти не го мислиш по този начин, ти гледаш по-скоро града и жената, която обича да се. Да, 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 разбира се. Ето го един от най-интересните въпроси, които чакам да получа отговор. Как се забърка с Russell Bank и как се възроди идеята за Чакал Поста? Значи с Хъсъл Бенг се запознах в бара на DBNG, бар Стерео, един незаконен бар във Варна. И там имаше нещо фристайл парти, вечерно парти или хорих, не знам как се озвах аз в това бар, откъде отидах там, как отидах. Но там се запознах с него, защото реално се записах да участвам в този фристайл батъл, който в крайна сметка го спечелих, не знам как. И тогава запознах с Хъсъл Бенг, нали, той дойде при мен и да, о, брате, много яко рапиращо, нали, къв си, що си и така. Викам, Бургас съм, ала бала, аз тогава живях в центъра, тук на Варна, до Шишкова градинка, ете. Там се запознах с него и дед за Чакал Поста ТВ дойде от това, че Чакал, нали, като цяло Чакал, Чакал, да. Нали, тос маняк от Бургас, другия дето използва, са думка ме Чакал, нали, не знам си какво, той е като лав, разбираш? И звучи интересно, отделно пък Чакал някак се доближава до Вог. Оттам пък, вече като направиш асоциация Вог, нали, там вече почва друго да смеш, че Вълка, нали, животно, което, нали, не играе в цирка, има други стойности и така нататък. Вълка е една държа за семейството. А, така, спаси. Знаеш ги тези сраваци. Да. И звучеше добре, Чакал Поста, Поста, защото Поста, нали, някаква Поста, нещо се случва, това, оно, а... Не, не се случва винаги на Поста. Да. И така, Чакал Поста ТВ, идеята беше първоначално да направим интервюта на разни рап изпълнители, които не са чак толкова известни, за да може да ги популяризираме по някакъв начин и да се докоснем и до тяхните фенове, те до нашите, да направим някаква мрежа от хора, които да работят заедно. Това е. Като цяло. А как се надъхнете да отидете в Гласа на България? И защо? Значи в Гласа на България не сме били в... България търси талант. А, да, знае, България търси талант. България, да. Търси талант, се надъхме от тим, защото да. Песента, която направихме, звучеше добре. Бита ни го беше направил Валю Кита. И съответно, нали, Валю Кита ти е правил бита, ние влизаме добре, okay. Изглеждаме добре, защото си направихме яките тениски, направихме се супер газета и му викам на Хъсъл, викам, дай, бато,
Нали, защото аз искам да го бутам, да го надъхам момчето, да атакуваме. Нали, сами трябва да се надъхвам. Да, отидем да се пробваме. И така, разбихме ги според мене. Много добре си направихме всичко както трябва. Обаче, нали, живеем в такива времена, в които всичко се работи по сценарии. И ние не бяхме включени в сценария явно. Не са били да. Смешни и забавни за хората. Напротив, бяхме доста забавни. Хората ни аплодираха през цялото ни изпълнение. Хората на харесаха. Значи ние заслужавахме да продължим, но те просто го направиха така. Както да е. Друга тема, надъхахме, защото това беше една много хубава емоция, разбираш? Това е емоция да провериш себе си, амбицията си и всичко останало. Е, добре, ти като рап изпълнител, аз като цяло съм казал винаги на моите изпълнители, защото те са ми предали също, нали, че искат да отидат да покажат уменията си пред повече хора, пред жури. И викам, това е най-тъпото нещо да направиш, особено да отидеш да покажеш, че първо това е уличен стил, ти идва и отидеш да покажеш твоя уличен талант пред хора, които дори не са и рапали. Чалга джинка, оперен изпълнител, цигулар. И вика, тези хора как ще му оценят? Мисля, те имат друго търсене, други критерии там. Аз тия формати, телевизионните за мен всичко е по сценарий, защото аз го знам, защото съм се явявал на X Factor, явявал съм се на други формати. Там въобще нещата са ясни, всичко е разиграно предварително и така нататък. Със съжаление е така. Добре. Как ви дойде идеята да направите седмичен блок? Защо седмичен блок? Имаш ли нужда от такова нещо, което смееш, че имаме доста телевизии, които го правят? Значи да ти кажа, ще изглежда доста интересно. Ние просто сме толкова мързеливи, такива шибаняци, особено това Хъсъл Бенки, такъв олигофрен, ако той беше влязъл в моята идея, която исках да направим, нали, първоначално, наистина седмичен блок, да, ама там ще да е яко, ти да, наистина може да спуснеш телевизора дори и да чуеш прогноза за времето. Може да си погледнеш телефона и да си видиш температурата, която ти е навънка. Обаче друго е, когато тя някой ти я каже забавно и те си цъкнеш телефона, канала на Чакал Поста ТВ, так и някой ти каже, хе-хе, добро утро, маняци, здравейте, тази сутрин навънка е 18 градуса, нали, вземете си шапка, защото мога ви замръзнат ушите и се загърнете малко по-топло, нали, с вашето якинце, което е по-топло. Добре, ти си го кажеш по... Исках да бъде да, комедийно, да внася някаква нотка на настроение в хората, които гледат. То това, нали, това се прави с цел да бъде забавна телевизия, фън. Разбираш, никой не е казал, че не сме професионалисти, че трябва да бъдем добри, че трябва да бъдем такива и такива. Всичко беше идеята съвсем друга, да бъде забавно. И там също имаме един хороскоп, нали, който включва този седмичен бюлетин. Хороскоп, с който също така по същия начин. Казвам ти прогноза за времето, казвам ти таковата и хороскопа. Веднага, пак някакъв забавен. А Стоил, до някакво определено време забелязах, че отворите първото студио, което навратно носи името на групата ви или е друго? За къде? Тук във Варна? Да. Значи във Варна направихме студио Чакал Поста ТВ, което студио по такива шивани обстоятелства. Не знам дали да засягам теми такива дълбоки, но човешките взаимоотношения са толкова сложни и долни най-вече, че това долно копеле Цайсато, Хъсъл Бенк, смени студиото, ключа на студиото без аз да знам, по редица обстоятелства, които не знам дали има нужда да споменавам на цяло, защото ме прибаха за клипа, клипа, който ще вземе тук скоро време, идея да ми се правиш. Всички ще разберете за какво става въпрос. Така че най-вече той да не ми се прави и всеки си получи заслуженото. Аз сега нямам време да занимавам с вас, защото съм много зает човек, нали? Ще дойде време и ще си потърся правата и ще му сваля всички зъби в устата. Разбираш, като един генгстършит. Ако не, той ще бъде на колене и така. Добре, ама това стои, все пак ти си вложил труд, имаш някакви неща, които са твои. Брато, с такова желание го направихме, значи то се такъв олигофрен, че не знаеш и как да си вържи гащите. И аз му помогнах да всичко да се случи от нулата. Изчистихме мазата, направих ремонта, защото съм майстор, инвестирах пари за материали, за интериор и така нататък. От времето си... Ти си дал 100% от себе си. Да, направих го като за себе си, разбираш.
И изглеждаше наистина много добре сторил. То се изглеждаше много добре. За нещо от нулата, нали? И в крайна сметка тапака, кога ти казват? Всички ме приебават в този живот. Аз затова съм разочарован от хората, затова вече нямам очаквания от хората. Научих се да бъда силен. Това ме направи в живота това, което съм. Защото аз не съм дължен на никой. Не може някой си да ми каже, ми брато, ти си с кофти характер и зато и нямаш приятели. Ти си шибаняк, защото си такъв и зато и няма да имаш приятели. Ами не е така. Аз няма да имам приятели, защото не искам да дружа с такива приятели. Не искам да съм заобграден в кръга си с такива хора, на които не мога да разчитам, които не ме уважават и които не ме ценят. Разбираш? Защото аз винаги съм давал всичко за хората. Защото аз реално живея за хората, малфак. Аз не искам да живея за себе си. Аз искам живота си, който живее, да го отдам за някой, за някаква кауза. Аз съм такъв, защото вярвам в това нещо. Разбираш? А сега от всичките тези неща, които се случиха, като си видял истината, истинското лице на човека, особено на хората, които си мислил, че са ти приятели, вярваш ли на същото, което казва преди малко, че аз не го правя за себе си, а го правя за хората и сега, от сега нататък ще го правиш вече със себе си? Сега. Достигнах вече до друга част от живота, в която започвам да правя вече всичко за себе си. Спирам да правя всичко за хората. Спирам да задоволявам очакванията на хората. Слагам го на хората, мадафака. Слагам го на хъсава, мадафака. Слагам го на добро, дето ми виси пари, дето му дадах пари, защото ми се мориш като куче, мадафака. Да не остане на улицата. Дарах му пари, той ме запали. С моето доверие прекали. Затова ще изгори. Да. Забелязах в два клипа. Извинявай, че те прекъсвам. Да. Искам да го сложа още и на фазана. Дето ме приебава в Германия. Човек, с който сме израснали от деца. И да ме остави така. Така че и на теб, и на твоята жена, в твоята уста. Какво случва в Германия? Сега започвам да говоря като DMX. Затова към никого респект. Да. Добре. Така е, брато. С кого ме приебаля? Трябва ли да говоря? Еми, вече го каза. Ни човешки неща, не виж. Виката, Вера ти е лад тук, брато, супер поста, много имам нужда от теб да работиш. Аз съзнам, че си добър майстор, всичко е точно. Ще дам пари да започнеш началото, старта, нали? Той има работа, свързал с човек. Викам, аз тиям, работя. Так. Фърлям квадратура. Чупим от цената, нали? Окей, няма проблем, стандарт. Нали? Всеки има право да вземе. Викаш, ма, си вземеш. Това, ала-бала протокола, изплатих му всичко, което ми беше платил, им помогнал да взема там квартира, работи, глупости първоначално. На втория, третия месец, так, тук е 1000 евро не излизат, он е еди си кой си избягал и той има запалил и аз заради него изгарям аз съдиш. Викам, какво? Ала-бала протокола и накрая се разбра кой е кавала. Така че фазана, шибаното копир, дето съм помагал толкова много пъти. Абе, не искам да говоря, бе. Всички хора са много долни. Както да е. Всеки си получи заслуженото. Космоса вижда всичко. Никой няма да избяга от съдбата си. И от съвестта си. В канала ти бях видял два клипа. И ми беше много интересно, защото така не видях най-края финалния клип. На отговора. Какъв беше този биф срещу Слаш? И кой е Слаш? Цяло тази битка проведе ли са? Гледах само тренировки. Сега, брато, тук ще започна с това. Тази битка се проведе. Имаше видеозапис, който аз получих от Слаш. Но, какво случи този запис? Не знам къде е изчезна. Може би е в Хъсълбен, който не знам дали ще ми даде записа. Защото всички мои записи, всички работи, в които аз участвам, дори в миналото ми, от миналия век, там 90-те, 80-те, не за какво става въпрос. Да. Аз нямам тия записи, от които може да направя шибан филм, виж, за моята история. Да, брато, аз това ме имал съм така идея. Обаче всички записи не ми ги дават пелярасти, всеки са криви, всеки са такова. Окей, дръжте си записите, мамка ми. Кой е Слаш? Слаш. Той е Слаш, от Зипо и Слаш. Стоян Стоянов. То Слаш. Нали, голям боксер, голяма работа. Има една група във Facebook, Hip Hop Forum. Да. В която той и не само там беше споделил някаква снимка с видеоклип
или видеоклип, в който той е, нали, много добър боксер, много години тренирал, прави една серия там бокс на крушата. Много бърз, много добър. И предизвиква, нали, всички рап изпълнители, които искат да се боксират с него. И всички насрани, никой не му приема предизвикателството, ао, и аз полудях. И викам, мамо да еба, аз не съм боксер, по принцип не съм се занимавал с бокс, аз съм се занимавал с свободна борба, карате, лека атлетика и други прости, но не е с бокс. Са доста. Но не е с бокс. И викам и бокса на майката, викам искам да го видя, викам този парзак. Защото според моите понятия, които аз може да не съм се занимавал, но гледам много неща в YouTube с разни боксови изпълнения на голи ръце и така нататък. Аз съм фен на тия бойни спортове. И реално викам Тос, ще идва да го видя, ако ще да ме наби там. Нали? Искам да го видя, ако представляваш и приема предизвикателството заради всички рапъри, путки на срани деца там в групата. И никой не приема, разбираш, не всички големи рапъри, защото това не пък пише. Нали, рапъри, големи, генгста, са, нали, това, ма. Самата заигравка от този Стоянов, разбираш? Слаш. Но... Пиша му аз на него, викам, брато, приемам ти, викам предизвикателството. И той, аре бе, так, так, къде, идвам, веднага надъхан, голяма мутра, смешник, както и ви, на кондо и незаконния син. И, който вече е продуцент, мадафак е. Да, да, да. Както да е, мадафак е. Всички знаят, мълчията на мама е на тати. И так, ще идва вече да се бие на място тук, веднага. Още вечерта, веднъж, много надъхам. Викам, чакай ме, брато. Викам, дай викам да го направим, викам, нали, да има някакъв смисъл. Да, да има кауза, реклама, викам да спечеля нещо, викам от цялата работа, нали, аз да имам, дали някой да ме види поне, да ме чуи. Той не ще спечели кой знае какво, защото той бати неизвестния. Нали? Викам му да направи благотворителна кауза. Викам му като си толкова напред, известен. Да, организирай викам нещата. Няма проблем. Той е добре, тук е в Стара Загора, аз ще организирам. Викам, окей. Идвам. Макар че, нали, аз отивам, не знам къде отивам, може да ме пукнат от бой там, да ме фанат, да ме чупят. Пет човека, да не знам къде се намирам, нали? Обаче аз понеже имам сърце, съм си кураж. Момче, ще боря макура. Вика ми да ме набият, е бал съм ги в газа, виж. То си покаже за какво става въпрос. Хващам се с моите там най-близки хора тогава, брат ми. Хъсала и още един батката. И заминаваме, пък аз подготовка за бокс. Нямам никва, имах точно един месец време да се подготвя за боксовия матч. И се записах при този нью-йоркер тук във Владисово на Бахчевано залата. Станислав сега леди ги тренира. Записах се там, почнах яко тренировки. Так, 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 научих някои основни движения и излизам. Отивам и в Стара Загора, посреща на той, настаняват на там. В кафето, нали, естествено няма места, защото е бълък, не ми е подсигурил стая. Няма къде да се изкъпя след пътуването. Всичко мишлено за може да съм по-наебан преди боксовия матч. Ама пак му го слоих, сега ще ви обясня как малко по-накъсно. И то спаляк цял вечер. Е, сега ще има нокаут, това, това, тая вечер по микрофона. Перенемерили, там заведението пълно. Едно заведение в Стара Загора с някои басенчи. Едно направено там като ринг. Селска... Знаеш, че май съм гледал ти видео. Селска поста. Имаше някакъв да. Стрим лайв. Да, стримът, да. И... почваме ни и оня си бяга цяла вечер като за Майя, да видиш. Аз го гоня, не мога да го фана, видиш. Получи 2-3 удара. Еми тактика, ема да много, много смешна тактика. Да, и в третия рунд, нали, умишлено удължават времето на рундовите, за да може да му нокаутира по-брутално и да ма такова, обаче не му се получи. Да, да видиш. Сори за пичама, не беше толкова велик боксер и затова и видеото не излезе никъде наяве. Ма ние го имаме на лайв в нашия канал, чекал постът ви, така че във Фейсбук, така че влез. Да, факт, че ти победи Саша. Не, аз не съм го победил. Аз го победих по друг начин. Психически. Да? Yeah. Нали, по друга победа. Тук първо го победих за това, че аз тръгнах и му одисах на къл, той намери опонент. Той си мисля, че никой няма да му приеме. Приех предизвикателството му. Отидах на него в терен.
Нали, това пак е победа за мен. Аз стоям на чуж терен, без никакъв гръб, никакви гаранции. Да, съпорът подкрепа да... След мача се наложи, ти знаеш, че ме болеше реброто и се прибирах с болно ребро. След мача. Веднага на вечерта, защото няма кой, никой не ти осигурил хотелска стая, никой нищо. Остава те на пътя, разбираш? Големият организатор и смешник. Чули, палячо? Както да е. Наистина е голям палячото. За другия няма да говоря горе-долу. Да не. Е пекан, за сега пис. Ако иска се гърбим, няма проблем. И така. Да, нанеси ми 2-3 удара в ребото в допълнителното време, което направиха. Незаконно, нали? Но като цяло, крушето, което изяде в края на втория рунд, дори само едно, беше достатъчно за целия матч. Мърчо! Разкажи ми за този бив с 100 кила и как успя да обединиш толкова много изпълнители, за да направите това парче с него и дали 100 кила го е чул? Сега, започваме от това, че виждайки аз тази оферта на господин 100 кила да събере 100 човека, които да му платят сумата от 1000 лева, аз мога да смятам какво се получава, когато 100 човека ти платят по 1000 лева. И това е една огромна сума пари, която е прекалено много за един бит. И за... За един куплет. Да. И на всичкото отгоре, аз осъзнах, че ако в този проект участват много хора, той пак няма как да го предложа на аудиторията. По никакъв начин, защото става супер смешна схема. Най-вероятно да го раздели, да го пусне като обща... И аз веднага някак си нещо в мозъка ми каза, брато, това е супер куца поста. Нещо, което е излязло от на майка си, от зая, веж. И такова. И викам, брато, това нещо не струва хич. Защото от една страна, тъй, от друга страна скъпо. Искаш толкова много пари. Аз като изпълнител хем работя и мисля, че печеля достатъчно добре за стандарта в България. Нали? Благодарение на двете си ръце и на таланта, който притежавам. И не мога да си позволя да му дам тази сума пари, която той иска, защото давайки на него тази сума пари, аз трябва да реша семейството си примерно от нещо друго, разбираш? Или себе си. Разбирам това. Сега някой ще казва, ами да, брато, щом ти е мечтаеш, щом такова ще ги дадеш, това е. Окей, да. Това начало не беше ли самолична сума? И това беше да, да. То там се заядах, защото учи символична сумата. Символична сума, защото преди това имаше предисловие. Символична сума. Да. Той имаше предисловие на цялата тази работа, преди да каже точната сума. Точната сума беше ясна. Работата беше прясна. И оре, нали? Ала баба протокала 1000 лева на човек. Викам, ти луд ли си, брато? Откъде? Има хора таланти. Примерно аз съм талантлив и мога да изкарам тия пари. Да ги взема да дам 1000 лева. Аз ако имам 1000 лева, си нахрена си мисли, си платят тока да дадеш. Да. А искаш да помогнеш на някой пък, ти не му искаш. Помагаш, ти искаш да му вземеш парич, защото ти си някой. Си едно е бати бран, да е бати схемата, да видиш. Аз съм най-великия, ама тук да ми 1000 лева. И ще фаниш на Господ, ма дети. Да видиш? С извинение. Как се обидихте? Как успя да ви обидиш толкова спомни с полицията? Аз направих едно видео в докато си карах колата. Под това кое обявление, което направи 100 кила. Направих едно видео. Пътувах си в колата и викам, ще му пусна един отговор на нещата. И там си сказах мнението, че това за мен е батиш и манията, толкова много пари искаш. Хора, нали, това е което, нали, няма как. Особено по време на пандемията. Да. И някакви хора го забелязаха. Това видео взе да почна да прави някакви лайкове, да дадеш так, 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 коментари, работи, глупости. Аз въобще не съм очаквал някакви сериозни реакции. И в един момент с мен свързаха хора, нали, така и така, брато, дайте да направим ала бала. И така, викам, окей, супер, правим го. И го направихме. Общи познати. Моля? Сокъл, получи ли го този отговор? Значи той го получи, той още на първата ми реакция, защото аз направих две видеа, той още на първото видео, веднага след това на следващия ден или кога изкара някакво видео, в което той директно не казва, че става въпрос за мен и че е разбрал. Но аз се досещам, защото, нали, съдейки по това, което казва и по нещата как се случват,
не ми става ясно, че той е разбрал за какво става, пък затова прави това видео, защото той там дава пояснение, че ели си какво там бита струвал, ели си колко, че са плащал на битмейкери, там се забърка още повече, влизи още по-надълбоко в едната и още повече се осра. Реално той там се закопава от всякъде. Реално с цялата му тази схема на 100 кг му го сложихме, ама е така, много мазно и рязко. Защото се усетихме и му го направихме точно когато трябва и както трябва. Разбираш? На той му се вика курка пан. Йо. И те, направихме си парчето, събрахме се в една група. Има едни групички там, в които има едни рапъри. Дето там влизат, там са нали, истинските. Поздрав за Калата, за другите всички от тайните групи на рапърите. Мадафака. И там решихме да направим това нещо. И го направихме. Всеки снима, праща и тариката сгуби видеото. И така. А след това, аз май спомням, че по едно време видеото ти беше запушено. Имаш ли? Ами, значи спряха му коментарите, защото сега имаше коментари от всяко естество, понеже много фенове на 100 кила тогава скочиха да го защитават ревностно, се едно майка Тереза, той е бил бащата на хип-хопа в България, а той е бил, разбираш, че на оня баща му преди да го направи, той му го е сложил на баща му, че си той баща му на майка му, разбираш ли? И много хора го защитаха. А вие що скачате на килата, килата е икона, ви какви сте ви, паляци, никой не въз знае, не знам си що, ами никой не знае, да, окей, обаче това беше точният момент, който ние може да му го сложим и на иконата, так тъй му го сложихме докато е на партера, разбираш? На задна прашка, ако се сещаш. Както се вика, искахме да докажем, че и боговете могат да хръбят. Точно! Точно, то всичко се вие точно. Ето се доказва с времето, че този проект не се състоя, нищо не се случи. Всички, които участваха в това, бяха изиграни по някакъв начин. Всичко се покри, мълчи се по темата и това, което направихме ние, остана с около 25 000 гледания. Нали, което не е много, но не е и малко, след като са истински гледания, все пак, мадафак. Обществото в България не е чак толкова голямо. Ти като един от останете така стари рап изпълнители от старата школа, какво мислиш сега за младите, които те първо започват техните стъпки в музиката? Имат ли същата енергия и как би ти посъветвал? Сега, аз ще ти кажа, че те със сигурност имат същата енергия. Защо? Защото когато си млад, всичко е така в тебе кипи. Ние също сме били млади, също бяхме и така, също си мислихме, че можем да превземем света, да покорим всички върхове и така нататък. Живота в последствие всеки го сблъсква с различни случки и ситуации, но това не значи, че трябва да се предаваш. Всеки трябва да се следва целта. Те реално имат същата енергия, която сме имали ние. Аз мога да ги посъветвам единствено това. Да бъдат по-мъдри и да следват целта си. Реално да не се предават и работейки в дадена тема и нещо, което им харесва, то рано или късно ще им даде резултат. Добре, да. Обаче нашето време, особено като сме, че ти си по-голям от мене и твоето време, тогава е било по-трудно да се разпространява тази музика, а сега е по-лесно. Да, това е друга тема, защото тогава нямаше Фейсбук, YouTube. Нямаше социални мрежи. Да, само. Да. Единствено правихме видеозаписи на някакви фотоапарати, някакви супер ретро видеокамери, които с много трудно се намираха, само хора с възможности разполагаха с такива неща. Точно за това и много от информацията я няма и така, но реално пък тогава беше и по-сладко, можеш да нямаш такива социални мрежи, можеш да нямаш, ти можеш да се известен само в квартала си, само в града си, но това беше достатъчно, енергията, която получаваш, тя беше достатъчно, разбираш. Да, а сега де факто тогава е било по-лесно да бъдеш, по-лесно са те запомнили като някой сега. Братле, аз тогава като се разкарах в улиците, yeah, съм чувал хора как се сгърбвам, Симо брейкара, Симо, Симо, виж. И хората ме познаваха. Аз реално съм изпитал на гърба си това, което би трябвало да изпитам като човек, който го познава аудиторията, публиката и така нататък. Един бит съм бил звезда за себе си. Аз по някакъв начин съм изживял тези моменти, които съм искал да усетя от живота. Сега след като късала вече го няма, забелязахме, че Добо е в чакал постата ви. Кажи ми как се забърка с Добо?
като смени, че той беше в моя лейбъл, после се върна в Хаско, как като се остана в дъската? Сега, той е някакъв общо знат на Хъсъла, който реално аз дъската чрез него, не е с него, нали? Долу го знаме и така косвено от някъде си. От бара на дребния не мога да сетя. Дали не съм го срещал, дето викаш в клиповете на твоя лейбъл, не съм сигурен. Някаква бегва муцина ми беше той. Yeah. Добо изкача от някъде си, идва от Хасково тук във Варна. Гладен Белен, това е, взимам го да работи при мене. Плащам му стабилна кемта на месец. Въпреки това той е понеже балък и я завлякал при това и други хора с пари, не може стъпа на краката. И виси пари на някакви найеми на има да виси и ми се моли като куче умрял. Брато, дай ми парички, това, това. Викам, окей, ето брато, щом работи за мен, аз ще помогна. Човек съм надвърш, влизам си в положение, аз съм нямал пари. Бил съм на нулата, ети, да се оправиш. Дам му парите и дома на следващия ден. Брато, лоши ми, няма да идвам на работа. Това, това, и се покри, изчезна. После почна друга ди работа, работиш и оттам го изгониха, защото е никъдърник. Че да ми върне парите и пак ма завлече. И така. Така че брато, Добо ми виси пари и Добо главата му ще лети. Ти, докато е бил част от вашата група Чакал, после ти ви виждал ли си потенциал в този проект? Сега, да ти кажа нещо, той не бих казал, че е бил част от Чакал после ти ви. Защо? Защото той участва в нас, с нас в много един кратък проект, който направихме промо за снимане на Морска гара на едно стрит шоу. Така. И Добо, той е битмейкър като цяло. Нали, чух някакви битви, които бих казал, че може би имаше нещо добро. Чувал съм му и таланта, който нали, притежава като рап изпълнител. Има талант, добре ги нарежда, окей. Обаче като човек не струва рак, той е бокук. Значи не става, аз с такива хора не искам да се обграждам, не искам да работя. Искам да познавам такива хора, защото моята идеология и виждането за живота е съвсем друг. Разбираш ли? Разбирам това, да. Той не струва, като човек. Оттам нататък вече не си струва да го коментираме въобще като цяло. Така че, факт на Добо и така. Добре, аз не знаеш, сигурен съм, че повечето ще чуя това, определени хора, но има такива индивиди, които се смятат за рапъртисти, които хората гледат единствено заради да им се смеят на музиката им. Един от тях е Оливия Джей. Но един от друг от тях, от същата порода, с който ти имаш трак и не мога да разбера защо имаш трак, е Емката, да. Който е живее точно на 5 минути от нас тук. Сега ще ти обясня. Защо с Емката? Сега, Емката го познавам откъде? От България Тест Талант. Когато ние бяхме там, в хотелската стая на хотел, не мога си няма да кой беше. Да. Той беше срещу положната стая, срещу положната врата. И ние там си правим купона с Хъсъл и той чува, хе-хе, обче такова стая, дойде за престоланче и се запознахме. И разбрахме, че от Варна, ала бала след нещата се останахме познати и си казахме, дай брато да направим една песен, защото не се знае нали, кой как за кой става въпрос. Нали, просто искахме така да отбележим наш приятел с една песен. И той ми пусна тази идея, на мен парчето ми допадна, усетим го, че мога да му вляза в неговата там схема. И си влязах с мой текст и така направихме го набързо и така на импровизация. На паркинга на Калфанда, на Морска гара малко, това, това. И парчето стана добре, кола. Мисля, че добре звучи даже. А ти как го виждаш Емката, като артист? Каквото е него, който сега, да не върху? Емката, между другото, може да е всякакъв, обаче много истински. Аз го виждам така. Той може да не задоволява критериите на всички потребители, като рап изпълнител, с да. Глас, с това, с онова. Той може да е всякакъв, но той си е истински. За мен Емката не мога да кажа нищо лошо за него, за момчето, освен за това, че той си прави неговите неща. Неговите неща като негов стил, неговия начин на живот, неговото изразяване. Реално той е себе си, разбираш ли? Него трудно ще го разбере някой, който не е видял много от живота и така нататък.
Защото при него може би и съдбата му е така, майка му, баща му, не знам, там какви са му филмите, както наблюдавам някакви минимални реакции във Фейсбук, аз не го седя като цяло, нали? На Максо сме приятели, познаваме се, уважаваме се. Но като цяло, всеки има право да прави това, което иска. Разбираш, аз приемам неговата музика реално. Приемам неговия странен начин на пеене, странен начин на изразяване, но той заслужава все пак труда му, който е вложил, заслужава деца вика едни големи полицмени, защото той има доста тракове между другото. Да. И така, при него потока е доста голям на енергия. Кажи ми, с днешните изпълнители, които слушаш, с кой от тях виждаш да имате някакво общо виждане, общо парче? Не си ли, например, да кажем си, пращал съобщение на някой с покана да участва в трак? Сега, ще ти кажа нещо. Много често ме бъркат с устата. Ти в обърната страна да. На визитката ти не беше... само, и с Текст Фактор и така нататък. И с играта, и с който е един рапър. Ама все пак са добри изпълнители да. Двамата да. Имена. Значи, мога да направя фьючеринг с устата. Аз по принцип мога да направя фьючеринг с всеки. Мен не ме бърка с кой ще пее. Да, ама какво търсиш смисъл? Ако търся фьючеринг, харесвам Анджи като изпълнителка и като личност. Искам да правя песен с нея, защото не искам да правя песен. Яка е. Просто направо е така. Кой от днешните изпълнители като гледаш или си го слушал, кой прави и има също виждане като тебе? От днешните? Да, от днешните. Ами не бих казал, че някой прави като нашите неща, колкото и такова да звучи. Защото реално Гоцата, който е от нашия квартал там, нали, от Бургас. От Бургас, Гоцата. Дори пак те са малко далече от това, което ние правихме. Защото нашия стил, който правихме ние, гето мафия стил, той си е автентичен. Той звучи съвсем по друг начин. Той звучи мега генгста, мега по друг начин. Мега просто трябва хората да го чуят, за да го разберат. Аз сега, който да ви обяснявам някак да стане. Разбираш? Не бих казал, че има някой, който прави като нашата музика. Но... С кой бих искал да направя фит? С кой? Димчо, примерно. Можеш някакви предпоставки, теб с него. И просто като артист, като музиката, която... Ами музиката, която прави, защото ми харесва, мисля, че ще се получи добра работа. Той е известен, нали така, хората могат да забележат покрай него. Димчо, сто с Насо Черния също, мисля, че ще се получи доста добра колаборация. Насо Черния от Пловдив ли? Пловдив ли беше? Или той беше не? Пиче, мисля, че от София. С него ще се получи добра схема. С кой още? С всички мога пия върта. Който иска, аз на никой съм отказал. На всеки съм, точно за това съм направил фит с Семката, с Хъсъла и с всякакви такива лауреати. Разбираш ли ма? Добре, няма проблем. Аз имам много фитове. Ти си, добре, обаче, окей, ти казваш, че си отдаден на всеки, който появи желание да записва с тебе. Обаче, когато някой ти прати нещо... Не точно на всеки. Искам човек малко от малко да покаже да някаква... стоеност на нещата, които предлага. Нали? Това имам преди, че няколко да прати нещо, ти ли преценяваш по музиката, която той прави, или по текста, или по виждането му на живота? Значи виждането му на живота чак толкова не ме интересува, защото това си е негова работа. Не ме интересува просто парче да звучи яко. Разбираш? Това, че неговото виждане е такова, той може да привлече една аудитория, нали аз мога да привлека друга. Това е без значение. Добре, обаче той ако ми пееш за живота и за дълбоко ти мислят и пееш преди му за купони, за пички, да. Ами всеки индивидуално е влизал в живота. Значи както ти имаш един живот, аз имам друг. Разбираш ли, никой не може да задължи да може да бъдем еднак. Разбирам, да. Ние самите хората сме различни. Така че той ще има едни последователи, аз ще имам други. Това е. А защо не да нахаресват и общо взето заедно? Нека те върна към Бургас. Нещо, което се прави да те питаме. Подели за Рап Нация, за Рефлекс, за Чупи. Някога бачкал ли си или пък да си работил с Худжи Фем? Сега, с Худжи Фем не съм работил, защото аз точно когато се занимавах с тези работи, Худжи Фем още не съществува. Да си кажа мисълта.
Значи, кога се занимавахме ние с музика, когато правихме Ранати, единствено на сцената в Бургас бяха Раб Нация. Раба от неизвестно Хикс, не знам ако си го чувал. Една бивша група, която създадаха началото на хардкор музиката в България, хардкор Бургас Медиа Рудник, NFG групата. Мисля, че съм чул и Улична болка и те ли бяха? Улична болка излязаха доста по-късно, след като ние излязахме. Значи, Раб Нация реално бяха действащата група и следващата работа, която взяхме, бяхме ние Гето Мафия и паралелно с нас излязаха Mighty Fett. О, Mighty Fett. Нали? Протежетата на Раб Нация. Нали тогава, защото те им бяха хората, които ги ограждат там и ги продуцират по някакъв начин. И ние взяхме тогава, момчета от квартала, нали, ха-ха, и влезе в филма, се получава, нали, знаеш как се получава бъсък между рапа? Медиа Рудник срещу другите хората на тия, уни, и се получаха и доста... Имаш ли бойща? Имаш ли такива неща, аз съм по-добрия, ждам квартала, ще прибия? Значи, имало е, да, о, приказки, работи, глупости, интриги, в дискотеките, имало е случаи, сега няма да споменаваме най-конкретни лични, за да няма обидени, но аз съм бил много направен. С бирата, само взимам си бирата, е така, пия, нали, отивам в сприоне, само правя те на здраве и направо му чупя бирата, знаеш, и с моите бира и няма проблеми. На всички отивам им чупя бирите, брат, на цялото заведение, защото съм маняк, тогава полудял и никой не може да ме сприя, знаеш. И така. Добре, мислиш, че... Имало е доста циркове. Говорим за България и за музиката, дали някой се още прави това, което е правил Гето Мафия и другите. Не мислиш, че Куч ФМ продължава да се правят този стил, който се правеше преди? Сега, да, за втори път ми задаваш въпроса за Куч ФМ и ще ти кажа, че честно казано, колкото и неадекватно да звучи, аз не съм чак толкова запознат с тяхното изкуство и това, което предлагат, защото аз съм чувал няколко неща и, нали, съм чул конкретно други неща от хора за тях. Нали? Докато цяло не ги седя, защото аз вече реално нямам време и не съм чак толкова маняк за ребен да седя всичко, кое, как, кое, какво се случва. Разбираш ли ма? Разбирам така. Реално те тогава ги нямаш. Тогава бяхме Улична болка, излязаха тогава Улична болка малко по-късно. Те двамата братя как бяха от Бургас също? Криминал. Криминал и... Мастър Джи и Криминал. Да. Те как им беше групата, не мога да сетя. Квартал не. Добри момчета. Добри момчета, да. Така. Обаче ние като излизахме да пеем, те седяха във въгъла, нали се сещаш? Защото те тогава бяха и така, нали? Бяха Mighty Fett, да, ау. Те тогава после дъха, обаче ние излизахме много силни Гето Мафия Мелни. Защото тияхме винаги и така, голямата гитка, мега направените, с яките, всичко както си му ебаш и хората направо трепериха, малфак. Ето нещо, което наистина съм сигурен, че много път задавам въпроса и аз чуя защо, защото съм ти влизал в канала, слушал съм ти нещата, но от... ти си от старото, от новото поколение, продължаваш да водиш, но защото ден днешен само ти не си изкарал още албум и мислиш ли да издаваш албум? Сега, мисля да издавам албум, защото аз песните ги имам. Не за един, за два, за три албума. Освен това, мога да направя филм. Манафак. За шибания живот, за реалността. Какво е това да си рапа в България? Пренебрегван рапър в България? Какво е отношението на хората в България? И много други глупости. Но това са други теми. Колко ще е трек-листа на албумът? Колко песни очакваш? Виж сега, стандартно се правят, нали, 12, там 15 песни максимум. Да, ма ти имаш много, може да излезеш на две. Аз мисля да изкарам, да. Значи един самостоятелен албум от 10 до 15 песни максимум. Самостоятелен. И един с фитове. Но в крайна сметка дори да не изкарам нищо от това, дори сега да започна да правя музика, за мен е без значение. Аз просто искам да извадя нещо и така. И хората да могат да го чуят. Това е. Да, защото хората в днешно време сега може да си, не си мислиш, че имаш доста фенове или слушатели. Не, аз знаеш какво, най-интересно е, че аз нямам фенове. Както ти каза, аз от много години занимавам с музика, много това. Ти знаеш, че аз получавам по 5 лайка във Фейсбук. Аз съм известна личност.
То Фейсбука вече не е толкова известен. В интерес на истината аз нямам последователи, нямам такова. Аз съм някакъв супер инкогнито рапър, супер инкогнито човек, даже който се покаява тази вечер тук в твоето предаване. Но това няма значение. Защото нещата са такива, това е реалността. Така че песните ми не са оценени, но надявам се един ден да намеря наистина истински последователи, които да оценят това, което съм направил. Защото аз имам много продукция, която ще изваря. Имам и хитови, които мога да направя като идея. Просто ми трябва правилния мотив да го направя. Вдъхновението, което трябва да получа, за да мога да задвижа тая машина, която е от мен. Да случат нещата. Я ми кажа сега, за всичко, което ми кажа, синът е, на колко години и мислиш ли той да следва стъпките на баща си? Сега, аз никога не мога да задължа някой да следва моите стъпки, но той по някакъв негов начин, понеже всички деца знаеш от малки съм на лаптопи, на таблети, той също така. Не бяхме на лаптопи и таблети. Сега да. И той по същия начин от малък на телефона, от там таблет, сега иска лаптоп. Ама не е ли проявил интерес, тъй като баща му занимава с музика? Чакай да ти обясня. А, добре. Това за още, нали, не е проявил чак толкова голям интерес, но той сам открива в себе си това, че иска да бъде някакъв вид блогър или как му викат сега в YouTube блогър, в YouTube, инфуенсър, да. Инфуенсър. И почна да прави някакви клипчета. Това нова, че он има повече последователи от мен, че направи си 300 клипчета, това нова. И се занимава по някакъв начин и сега сам той ми загадва, че иска да прави песен. Нали, че трябва да се наемат хора, които да му участват в клипа. Wow. Сам почва да търси, той е на 8 години, разбираш, да пише сценарии. Така че той има доста голям талант между другото и доста артистична личност. Твори, сам прави разни неща, доста артистичен и талантлив. Надявам се. Докато е бащата, такъв е сина. Надявам се да ме надмини даже, да ме надмини и да мога да му помогна по някакъв начин, ако мога да разбереш, защото на мен нямаш кой да им помогне реално в живота и всичко, което съм постигнал, съм си го постигнал сам и с моята упоритост и съм прескочил всички трудности и проблеми, които ми е предложил живота от квартала до, нали, това състояние, което сме в момента, постигнали нещо в живота, живи и здрави и така. Би ли си бил на втори кастинг на някой музикален формат? Сега, там нещата са вече такива, че аз не вярвам, след като бях няколко пъти. И не вярвам в истинността на тия работи, защото знам, че киното е илюзия и всичко там е нагласено и е по сценария. И се знае предварително кой ще спечели, кой, как, какво, защо. Казвам се дори какво да говорят и така нататък. Рибите пред екрана стоят и гледат. Така че няма да се игра. Кажи ми, като финален въпрос, какво ще пожелаеш на всички, които все пак продължават да слушат музиката ти, да те подкрепят. Независимо от това дали ти си мислиш, че никой вече не те подкрепя, всичко е материално. Сега, какво да ви кажа? Аз в дълбочината на моята същност съм такъв човек, че никога няма да се предам. Никога няма да дам задна. Ще продължа да бъда това, което съм напук на моите врагове. И ще правя това, което най-много обичам. Да бъда себе си, да правя музика. И да творя. Така че ще продължавам да правя музика. Ще продължавам да дишам във врата на всички копелета, които си мислят, че са много далече. И да не ми се правят. Защото новата песен, не дей да ми се правиш. Ще ви обясни за какво става въпрос. Ще ви пожелая на всички да бъдат все пак малко по-щастливи и добронамерени в този живот. Защото всички трябва да бъдем такива, за да може да образуваме едно по-добро бъдеще за света. С положителни вибрации. Ето така. Музиката е най-добрата вибрация. Нека правим позитивна музика. Позитивна, казвам. Не агресивна. Да има послание. И да бъдем по-добри. Това е. Пискам всички. Уважавам всички, толкова уважавам всички, само го на всички, в крайна сметка, това е положението. И гости, това беше Дон Симон, който ми беше на гости, пак благодаря ти, братле, че ми беше на гости. Да, и аз благодаря. Много чак този момент и най-края
се сбъдна, най-накрая ти да бъдеш пред камерата, а някой друг да задава въпроси. Да, беше интересно. Благодаря ти за поканата. Благодаря ти за това, че ми дай възможност да кажа някои неща за определени хора. Да, за определени хора. По принцип искам да кажа също още много рада ти определени хора за тях и за тяхните майки, но да си го знаят, съдбата ще ви застигне, никой не може да избяга от себе си. Това е. Така че, коперите, аз бях чист и праведен към всички. Йо! Йо!